на възрастни и бремени заради нов вирус. Вирусите през есента и имунизационния календар предстои да обсъдим сега с доктор Християна Бацелова, епидемиолог, която първо обаче ще попитам за този вирус във Великобритания. Нов ли е той? RSV на латиница е абревиатурата. Какво представлява той? Познат ли е тук в България? Здравейте, доктор Бацелова. Добро утро на вас и на зрителите. Всъщност RSV вирусът не е нов изобщо. Още през 1955 година той за първи път е изолиран от шимпанзета. Чак тогава. Доста познат. Той е известен. А през 57 година пък за първи път е изолиран при бебета с тежки респираторна симптоматика. И всъщност това е един от най-разпространените респираторни вируси при малките деца. Известно е, че до навършване на 2 годишна възраст почти всяко дете ще боледува минимум един път, а пък 50% от тези деца, които до 2 годишна възраст ще боледуват минимум един път, ще се разболеят и втори път. Така че това е един много разпространен респираторен вирус. За съжаление, води до тежко протичане при някои новородени, кърмачета, особено при недоносените има риск, както и все повече има данни за това, че причинява и тежко заболяване при лица над 60 години, особено такива, които са имунокомпрометирани и имат хронични заболявания. Доктор Бацелова, дайте да разкажем и как протича заболяването. Какво представлява това? Какъв е този вирус? Като типичния вирус с хрема, температура, гърло, кашлица или има нещо по-особено? Всъщност да, типичен е. При него заразяването става при по-близък контакт с аерозоли, с слюнка става заразяването. Необходим е близък контакт и някъде към 5-7 ден от заразяването всъщност започва симптоматиката с повишена температура, втрисане, кашлица, може да има и така болки в гърдите, по-възрастните хора могат да съобщат като симптоматика. Не е нещо, което да е необичайно. Познат е, казваме, този вирус от много години насам. Съответно би следвало да е много добре познат от медиците, т.е. да имаме и медикаменти, с които да се лекуваме. Най-засегнатите като рискови групи са малките, т.е. децата, бебенцата, същевременно обаче и възрастните хора с хронични заболявания и с компрометирана имунна система. Как лекуваме този вирус и какво е разпространението тук в България? Доминантен ли може да се нарече за есенно-зимния сезон или напротив в никакъв случай? Ви питам не случайно заради ваксините всъщност, заради това ви задавам този въпрос. Доминантен ли е? Хайде първо с това. Сега той се го е имал така или иначе през годините, но действително се наблюдаваше едно по-високо разпространение, когато отпаднаха противоепидемичните мерки за превенция на COVID-19, защото знаем, че когато всички бяхме изолирани, тези мерки предпазваха не само от COVID-19, но и от други респираторни патогени. Така че тогава се наблюдаваха повече случаи, но действително вируса си го има. Затова, ако ще правим препратка към ваксината, да, би имало резон и в България да се прилага, както в Великобритания са препоръките към момента. Има ваксина налична в България. Няма проблем с нейното доставяне и снабдяване в аптечната мрежа? За съжаление, нямам информация да има внос. Има две нови ваксини, тъй като срещу този вирус от години се разработват ваксини, но те бяха не толкова ефективни, съответно тяхното разработване и последващо изпитване беше прекратявано. Сега обаче от 23-та година вече има регистрирани две на територията на Европейския съюз от тема рекомбинатни ваксини. Едната се прилага само на лица на най-над 60 годишна възраст, а другата е регистрирана за приложение на бремени и на лица най-над 60 годишна възраст. За съжаление, обаче все още нямам информация кога и коя от тези ваксини ще бъде налична в България. Неофициално се говори сред нашата гилдия, че би трябвало да има внос и в нашата държава. Тоест,
не сте запозната, но е твърде вероятно да имаме проблем с ваксините в България. Ще го проверим, между другото, това нещо конкретно за този вирус, тъй като са спирани от клинично изпитване. Клинично изпитване ли казахте ваксините за този вирус? Говоря за стари, за предишните годините. Да, те просто не дават добра ефективност и спират техни... Но 23-та имаме работеща. Има, има регистрирани официално в Европейския съюз две ваксини, които са рекомбинантни и са с много добра ефективност. Тази, която се прилага при бремени, при нея смисълът е както ваксината срещу коклюш. Да бъде приложена на майката, майката активно да изгради имунитет, тези антитела да преминат в бебето и то да се роди с така наречения естествено придобит пасивен имунитет, който ще предпазва детето до към 6-8 месец след раждането, тъй като много уязвими са точно тези кърмачета или недоносените в периода след раждането. Добре, и да ви върна на медикаментите. Лекува се, предполагам, този вирус с стандартни антивирусни препарати и все пак аз не съм лекар, не съм наясно. Предполагам, че е така. Имаме налични лекарства. Нали? Всъщност то се лекува симптоматично, т.е. означава, че се лекува симптоматиката. При него всъщност не толкова самият вирус причинява тежката респираторна симптоматика, колкото дейността на имунната система. Но разбира се, инфекционистите симптоматично могат да лекуват това заболяване. Но е изключително неприятно и травмиращо за родителите, както и за бебетата, да бъдат в такава ситуация. Към момента вие имате ли пациенти, които боледуват от този вирус? Аз лично сега този сезон не са се свързвали с мен пациенти във връзка с RSV, но аз по принцип и не лекувам. С мен се свързват пациенти, които искат всъщност насоки за това как да се предпазват от инфекциозни заболявания. Разбрах. Благодаря ви много, доктор Бацелова, за това, че отделихте от времето си. В първия работен ден от новата седмица се включихте в нашия ефир. А между другото, за разпространението и картината по отношение на RSV вируса, ще попитаме Националния център по заразни и паразитни болести. Предполагам, че те би следвало да имат тези данни. Изобщо дали се разпространява такъв вирус у нас. А темата, уважаеми зрители, всъщност дойде от, пак казвам, Великобритания, която започва не само да се бори с този вирус, но и да ваксинира възрастни и бременни. Всъщност, онези две рискови групи, за които говореше и доктор Бацелова.